Започва темата на Нова. Тази седмица с Владислава Тричкова. Във времена на пандемия, страх, война и бягство. Хората оценяват още повече домовете си, като крепост и спасение от болестта. За някои обаче крепости няма. Животът им обикновено се събира в няколко квадратни метра, които делят с непознати. За COVID-19 знаят и те, но правилата са невъзможни за спазване, а начинът им на живот ги превръща в една от най-големите заплахи за разпространението на вируса. Това са те, мигрантите, запътили се на Запад, неканени. 5 години след като вратите на Европа бяха затворени за тях, стотици хиляди мигранти чуха вест. Портите отново са отворени. Веста дойде от Турция, която пък беше ядосана на Европа. Този път обаче Европа не ги поиска. Дори германското гостоприемство сега мълчи. Само че неисканите нито от едните, нито от другите вече са нетърпеливи. А лъжата за широко отворените врати само им даде мотивация да се опитат да нахуят отново. Кои са те? Хората пред нашите врати. Когато войната в Сирия започна, всичко изглеждаше твърде далеч. Далечна страна, далечни хора, далечна религия, далечни проблеми. Милиони хора обаче решиха да бягат от войната и от режима. Други тръгнаха на път не заради опасностите, а в търсене на по-добър живот. Постепенно всички те започнаха да се приближават. А с приближаването им се зададе и най-голямата хуманитарна криза на века. И така, дни преди светът да се изправи пред предизвикателството COVID-19, Европа затаи дъх. Неканените се приближиха още повече. Хиляди мигранти, подлъгани, че пътят им на Запад е отворен, се озоваха на ничията земя между Гърция и Турция. България също реагира на събралите се пред вратата ни. На границата ни властта изпрати жандармерия и каза, че има готовност при необходимост да се включи и армията. Неканените не успяха да преминат на Запад. Част от тях останаха в Турция, други в Гърция, където живеят около 100 000 мигранти. Именно там са едни от най-големите бежански центрове, на които днес се гледа с особено внимание, не само заради хуманитарната криза, а и заради коронавируса. Бежанският лагер в Рицона, Гърция, в началото на месеца 19-годишна родилка е диагностицирана с коронавирус. Заради положителния резултат и останалите около 2500 души, живеещи в лагера, се подлагат на тест. 20 от тях се оказват положителни и властите поставят лагера под карантина. Пристигнаха 2000 кутии с храна. Така ще получават храна, без да се налага да излизат навън. Ние отново засилихме здравните грижи тук. Увеличихме броя на лекарите и медицинските сестри в лагера, за да сме сигурни, че ситуацията ще е под контрол. Диагностицираните с COVID-19 в лагера в момента живеят в специално изолирана зона. Информираме хората на всеки 2 часа какво се случва. Даваме им и инструкции относно ограниченията на движението и какво трябва да правят. Само няколко дни след като лагерът в Рицона е поставен под карантина, същото се случва и с друго място, обитавано от мигранти. Отново близо до Атина. А след появата на първите случаи на коронавирус сред мигрантите в Гърция, страната призна, че появата на COVID-19 в пренаселените лагери е опасна. Едно от най-опасните места в южната ни съседка е остров Лесбос, където живеят повече от 20 000 мигранти. Повечето мигранти предпочитат Гърция пред Турция. Вярват, че оттам стигането им до Запада ще е по-лесно. Така островът се оказва предпочитана дестинация за неканените гости, защото разстоянието между двете държави по вода е само около 10 км. Да. Пътувахме до тук 8 месеца. Пътуването е много опасно. Как стигна от Афганистан до тук?
Пресичах планини, морета, стотици хора починаха от студ в планините. Чувал съм за много страшни ситуации с лодки, морето. Аз успях да се преборя за живота ми, но моето семейство не. Платих $1000, за да дойда до тук. От Афганистан до Иран ни взеха по около $1000. От Иран до Турция по около $6000 на човек. И после платихме още. Въпреки опасностите, мигрантите са готови да платят цената. Дори ако се наложи, с живота си. Защото казват, че е по-добре да умреш, но да си опитал. Само преди дни 6 мигранти, стигнали до гръцки остров, дават положителна проба за COVID-19. Всички мигранти живеят в беженския лагер в Мория. Беженският лагер на Лесбос е само един, създаден преди години за около 2000 души. След това разширяват капацитета му и днес тук живеят около 3000 мигранти. Сред тях и този нигериец. Тръгнал на запад не защото животът му е бил в опасност, а защото не му харесвал в родината. Тук съм от 4 години. Къде искаш да живееш? Някъде на някое хубаво място, например Швейцария или Германия. Колко хора сте в една стая? 12. Храната не е хубава, това място не е хубаво, не съм добре тук. Не е добре, но признава, че други са по-зле, а именно хилядите, за които покрив няма. И се е наложило да си го създадат сами. Така на улица, разстояние от беженския лагер, мигрантите са си направили палатков лагер. Преди 5 месеца дойдох тук. Живея в палатка номер 19. На всеки номер живеят по няколко души. Това ли е твоята стая? Да. Къде е банята? Навън. Тук живеете 11 момчета, нали? Да. Всички от Афганистан. Децата в палатковия лагер са стотици. Част от тях са родени тук. Други са пораснали по пътя. Трети ще поемат първата си глътка въздух на гръцкия остров. Или някъде по път. Откъде сте? Тя е бременна? Бейби! Да. Всички те днес са застрашени от COVID-19, точно както и целият свят. Само че при мигрантите изолация няма. Всеки говори с всеки. Децата си играят, банята и туалетната са общи. Хигиената е относително понятие. А за да е възможен животът и за децата, и за възрастните, в палатковия лагер мигрантите са създали условия. Места, където да готвят и мият. Да перат и дори да тренират. Това е нашият фитнес. Преди 8 месеца го направихме и в свободното си време тренираме. В такива полеви условия шансът коронавирусът да се разпространи е още по-голям. Опасението сега е, че лагерът може да се превърне в огнище на заразата, а оттам да пламне и целият остров. Мигрантите често излизат в центъра на Митилини, най-големия град на острова. Използват градски транспорт, където дистанция няма, и се срещат с местни. Повечето гърци отказват да дойдат изобщо в близост до кампа. Единствените, които се съгласяват да се доближат до тук, са или таксиметровите шофьори, или тези, които въртят бизнес. Какво правите тук? Това ли е бизнесът ви? Не говоря английски. Колко струва 1 килограм банани? Евро и 50. Купуват ли? Не знам. За първи път ли сте тук? Не знам английски. Бизнес правят и бежанците. Палатковия лагер хората тук са си превърнали в нещо като малко селце. Имат си от всичко, включително фризьорски салон, предлагат се и копирни услуги. А всичко това се намира на главната търговска улица. Една подстрижка е 2 евро. Тук идват само мъже, за да си направят косата или брадата. Жени не идват.
Дезинфекция след всеки няма. Междувременно мигрантите продължават да се увеличават, а с това и притеснението на хората. И заради бизнеса им... Всичко тук започна през 2015. Големият проблем дойде 2016. От тогава започна спад в туризма. В момента той е около 75-80%. Не можем да правим бизнес и да изкарваме пари от тези. Да си ходят обратно в Германия и Турция. Вие също си ходете. И заради заразата. Притеснени сме, защото те идват от много различни страни. Не знаем откъде са минали и с кого са се срещнали. Идват почти всеки ден. Ако времето е лошо, не. Но ако е хубаво, идват. Разбира се, когато имаш 20 000 гости в къщата си, няма как да си щастлив. Има прекалено много хора. Трябва нещо да се промени. Че нещо трябва да се промени, знаят всички. Никой обаче не знае как. Нещата са много трудни за контролиране. Но ние имаме тази ситуация от 5 години и към този момент нямаме достатъчно подкрепа от правителството или от когото и да е. Можете ли да решите проблема с лагерите? Например, да създадете още един? Това не зависи от общината, а от правителството или от Европейския съюз. Ние казваме на правителството, че не можем да се справим с толкова хора тук. Надяваме се, че Европейският съюз ще помогне, защото това не е наш национален проблем, а на целия Европейски съюз. И Европейският съюз обеща спешно да отпусне 60 милиона евро за справяне с хуманитарната криза. Гърците обаче са категорични, че това тях не ги успокоява, особено във време на пандемия. Когато битката не е само за спокойствие, мир и път към Запада, където мигрантите са неканени. Този път битката е и за живота.